Здравейте хора, аз съм Минчи. Здравейте хора, аз съм мистер Джиджи. Аз съм Капи. Сега ще ви покажем, в това видео ще ви покажем трите най-добри места за пари. В Фиш. Да. Сноу Капа е първото място. Сега ще ви покажем откъде да минете. Идвате насам. Идвате тук, трябва уедъра да е Winter, трябва да е Clear и да е нощ. И после пускате Blue Moon Totem. Ето. Blue Moon Totem. И влизате тук вътре и вътре е много голям шанс за митици, легендарки. И са плюс 10, плюс 15 прогрес пей. Да. Това е най-хубаво място за фармене на пари. Нека да отиваме към Спиен, бро. Но не е много. И сега ще показваме второто, където е Crystal Cove. Идвате насам. Качвате се тук. И насам по този мост отляво. Влизаме тук вътре. И тук внимайте да не паднете във водата, защото можеше да умрете. И като дойдете тук, просто видите и има голям... И тези митици и легендарки са плюс 15 и плюс 10 прогрес спид. И строят доста пари. Сега си екипна род с доста лък. Добре, може би няма да успя да ги хвана. Добре, сега да отиваме към следващото място. Сега аз, ти и Капи ще направим топ едно място за пари. Елате с нас. Castaway Cliffs. Качвате се горе. С Rainbow. Rainbow да кажем 10 минути. Получавате по 1 милион пари. Тези 65 милиона съм ги получил от Castaway Cliffs. Много е добро място. Както виждате, по 4 лъка хващаме екзотици. Много е добро място. Да. И екзотиците не са така трудни за хващане. Да, те са лесни за хващане. И Но са е големи. доброто него. Ето. Изобщо не са са с малко прогрес спид. Ако се чуете защо не ги хващам, защото съм с много лайф рода, сега ако сложа някакво блейзъра, ще ги хващам. Да, той на лайфа има само 105 лък. Той не е от най-добрите. Добре, това е за видеото. Аз бях Минчи. Аз бях мистер ГГ. Аз бях Капи. И искате друго видео, в което сме се абонирате на канала, пишете. Това бях. Чао!